семинар «Пешеходната среда в централните градски части» се провежда във Варна, а лектор е световно известният датски архитект и урбанист, професор архитект Ян Гейл. Това е втори образователен семинар на професор Гейл в морската столица след миналия октомври. Той определя работата си като медицински преглед и лечение на градската среда в полза на пешеходците и озеленяването. Затова е и канен да лекува задъхващи се от население, трафик и строителство мегаполиси, като Лондон, Сидни, Сан-Франциско, Нью-Йорк и Москва. Работи отдадено и за града, в който живее, Копенхаген. Снежната виелица във Варна не спря 81-годишният архитект Ян Гейл да направи планираната архитектурна разходка из историческите зони на града. Какви са впечатленията на световно известния урбанист от морската столица на България и каква е неговата диагноза за развитието на пешеходните зони в нашия град? Това ще научим в следващите минути от самия него, както и от професор-архитект Атанас Ковачев, член-кореспондент на Българската академия на науките и член на Варненския свободен университет. А с превода в разговора ще ни помага архитект Пламен Петров. Добро утро, господа! Добро утро! Професор Ковачев, първо към вас, тъй като поканата идва от вас, кажете ни повече за нея. Поканата е от името на Варненския свободен университет и за нас е чест, че един световно известен архитект като професор Ян Гейл е за втори път наш гост. През октомври той стана доктор хонорис кауза на Варненския свободен университет, а дойде специално по повод на един наш проект, който Варненския университет реализира с община Варна. По инициатива на нашия президент, професор Анна Недялкова, ние формирахме проект, наречен студентска лаборатория Варна град за хората. Идеята ни е да разработваме реални проекти по възлови места във Варна, които се нуждаят от реконструкция, рехабилитация, адаптация към новите условия. Съгласувани с главния архитект на Варна, с кмета на община Варна, ние избрахме над 20 такива проекти и студентските разработки, работени през течение на 2 семестра, бяха експонирани през октомври в Морската градина, емблематично място за Варна. Професор Гейл посети изложбата. Много му харесаха смелите, иновативните, разкрепостените студентски идеи и той прие да бъде патрон на студентската лаборатория. Така че семинара, който направихме тези 3 дни в нашия университет, беше под неговия патронаж и беше изключително интересен, с много голямо желание работиха студентите и при обхода, и при анализа в залите на университета. Професор Гейл, живеете в Копенхаген и сигурно сте свикнали с студеното време. Успяхте ли да съберете достатъчно впечатления от снежна Варна? I've only been here for 2 days and it's been all snow. Yes. But I feel that it's a nice city. I think it's very nice that it's so green. Of course, it's not green now, but I can see in the summer it will be, with all the trees, it will be a very green city, which is very important. And also, I can see that it has got some nice urban fabric, nice buildings, nice streets. And there are some details which are not so nice, and then there are, of course, all the which traffic. Which are the... Да ни преведете. Да. Little bit of translation. Професор Гейл каза, че е бил само 2 дни във Варна, въпреки снежната буря. Харесва много града. Главно впечатление му е направила зеленината, обилната. Също така мащаба на улиците, които имаме, тъй като се разхождахме в стария град на Варна. Много впечатлен с размерите на обществените пространства. Смята, че има неща, които могат да бъдат подобрени и да се работи върху тях. Но това е въпрос на по-нататъчна разработка. Професор Ковачев, кои места от Варна включваше вашата обиколка на града? Ние бяхме избрали предварително един маршрут с 10 точки в централната градска част на Варна, започвайки от хотел Черно море, спускайки се към главния вход на Морската градина, фестивалния комплекс, след това до хотел Графит, обратно по Цар Борис. Даже направихме едно разширение на нашия първоначален маршрут, стигнахме до по-голяма част от пешеходната зона и се върнахме по нея. Интересното беше, че
Над 80 студента се включиха в тази среща. Професор Гел избра 8 човека и възложи 8 задачи. Всеки трябваше да мине по тези 10 точки и да отговори на въпросите, кои са трите проблемни момента на тези точки. Интересното беше, че като се върнахме след най-голямата буря в понеделнинския обяд, професора беше с нас през цялото време, той започна своя семинар с анализ на тези проблеми. За мен като архитект, който работи за Варна и работя във Варна, във Варненския свободен университет, беше интересно, че той постави въпроси, освен традиционните за тротуарите, пешеходните зони, достъпната среда за хора в неравностойно положение и такива, които студентите бяха така приятно изненадани, но трябваше да отговорят. Проблемите за сигурността, вечерното осветление, градската естетика, цветовото решение, това многообразие не винаги е добро. И така, за моя приятна изненада, студентите показаха много високо ниво. Те работяха по 5-6 човека в група, обиколиха заедно с нас тези точки и обратно на семинара показаха проблемите. Професор Гео спомена в отговора си, че има някои места във Варна, които не са във вида, който може би би трябвало да бъдат. Кои са те и какво конкретно му направи по-негативно впечатление? I think that Varna, like nearly all the cities in Eastern Europe, suffers from the fact that there was this great love affair with the motor car, which started late in after the fall of the wall in 1990, and it's still raging, this love of the motor car. In other parts of Europe, we have sort of put that apart, and then we can start life again. Професор Гел коментира, че България като част от Източна Европа е имала тази любовна афера, която още продължава с колите. Веднага след установяването на демокрацията, хората откриха, че могат да притежават много автомобили, искат да пътуват навсякъде с тях и това е проблем, с който ние трябва да се справим. Града просто е, има сериозни проблеми поради наличието на твърде много автомобили. We now have a population where many people are old, and also the doctors tell us to walk as much as possible every day, because we have been sitting too much in the last period, and now we have to walk, and we have to make good cities for walking, for sitting, for enjoying, for meeting. Българите, естествено, много от тях стават все по-възрастни. Това е проблем, който се среща в цяла Европа. И нашите лекари ни казват, че трябва да ходим пеш, колкото се може повече. Затова е много важно за града да бъдат предвидени места за разходки, за срещи с хората, за да можем да живеем един пълноценен и здравословен живот. So today we have three goals with city planning. We shall make a livable city, good quality of life. We shall make a sustainable city for the climate, and we shall make a city which invites for healthy lifestyles. And that's not driving cars. Да, днес имаме три задачи пред всеки град. Първият е това да бъде град, който да бъде приятен за обитаване. Втората задача е да бъде един устойчив град. И третия е да бъде град, в който хората да живеят здравословен живот. Това, което е много важно за нас като варненци, жители на морската столица на България, е връзката с морето. Достатъчно добре ли е усвоил града връзката с морето? I haven't studied that particular problem very much, but of course in a situation like Varna, which is also a destination for many tourists, it's so important that the city is facing the sea and embracing the sea, and that the connection is perfect. And if it's not, it better has to be amended. Професор Гео казва, аз не съм се занимавал с този проблем, но естествено като туристически град и крайбрежен град, градът трябва да бъде обърнат към морето, да го прегърне буквално и това е правилното решение. И ако не е направено така,
би трябвало да се вземат мерки за града да адресира морето. Архитект Ковачев, какво е вашето наблюдение по този въпрос? Варна е отворена към морето. Варна има един прекрасен парк. Морската градина е емблематичен парк за Варна и за България. И аз съм много доволен, че професор Гел видя и каза, че Варна е зелен град. Аз съм един от авторите на общия устройствен план на Варна и работих, нашия екип работи по зелената система. Знам многото съгласие и несъгласие на екологични движения, проблемите на морската градина, но все пак нека да кажем, Варна е един зелен град и морската градина трябва да бъде запазена в целия и блясък. Искам да кажа още нещо, което може би ще бъде новина в вашето студио. Вчера, когато професор Гел беше приет, разговаряхме с нашия президент, професор Анна Недялкова, ректора професор Герчева. Той подари една от своите книги. Най-известната му книга е преведена на български градове за хората. Тя е преведена на 37 езика, което е фантастично. Той покрил целия свят. Книга, която подари, се казва как да управляваме обществения живот. И се роди идеята да бъде издадена от нашия университет. Така че Варненския свободен университет ще издаде книгата на професор Гел на български език, нова негова интересна книга. И ние се гордеем, че той е наш приятел и за втори път няма да бъде и за последен. И ние ще продължим да работим с ателието, неговото ателие, архитектурно ателие Ян Гел от Architects. И се гордея с това, че като член на екипа на Варненска свободен университет имаме за приятел човек от ранга на професор Гел. Професор Гел вече е бил в България, не само тук във Варна. Разработвал е проект и в столицата. Има ли място за сравнение между Варна и София? I don't know enough about the two cities to compare them, but I know that a lot of cities in these years are being greatly improved. One of the most recent cities I worked with has been Moscow, and they have made a fantastic improvement of the city of Moscow in 5 years. Аз не познавам в детайли град Варна и град София, за да мога наистина да ги сравня, но мога да дам пример за работата, която свършихме в Москва, в която само за 5 години градът е направил изключително голям прогрес по отношение на следване на идеите на професор Гел с осигуряване. Нека да кажем някои от конкретните промени, които са били направени там за тези 5 години според идеите на професора. The more interesting changes you proposed to Moscow and been actually developed this way in Moscow. That was to humanize Moscow, because it was completely taken over by motor cars, and it's been cleaned up now. They have got wider sidewalks, they've got trees, they've taken the cars off the sidewalks, and they have organized the parking, they have made squares and parks, taken down the advertisement, much more beautiful. Главната ни задача беше да предадем човешки облик на Москва, която е била абсолютно превзета от коли, но сега те имат широки пешеходни улици, прибавена е зеленина, махнати са много от грозните плакати и билбордови по улиците, които са имали и най-различни временни постройки, така че градът е станал много по-зелен и много по-привитлив. Кои са основните проблеми на световните градове в момента? The main problems for all the world cities. The major problems. The major problem in the cities around the world is definitely that we have worked so much to make the cars happy and so little to make the people happy. And now it's changing because now more and more we are focusing on the people who live in the city to make good quality of living, because the purpose of life is not going from A to B. The purpose of life is having a good place, a good city to have your life in, to have your children in, and to be old in. Толкова много години сме работили в градовете да направим колите щастливи. Сега е време. Всички работим за това да направим хората, които живеят в градовете, щастливи. Защото града е мястото, в което ние да живеем доволен и щастлив живот. Животът не е само да пътуваме от А до Б, а да се наслаждаваме на него, да остареем в този град, да имаме деца. Maybe I should say that Copenhagen is one of the best cities in the world.
And why? Because we in the university for 50 years have worked with the quality in the city and influenced the city council and the citizens, and gradually it's been turned around to be a very people-friendly city. Бих искал да добавя, че Копенхаген е един от най-красивите градове и дружелюбни към хората в света, но в продължение на 50 години ние от университета в Копенхаген сме работили с общината на града постепенно да прилагаме мерки, които след толкова много години да дадат такъв блестящ резултат. And it is my hope that the work of the university here would also have a great influence on the city. Maybe not in 1 year or 2 years, but in 5 years, 10 years, 15 years. It takes time, but university can be a very important player in pointing to the problems of the quality of the city. И моята голяма надежда е, че Варненски свободен университет Чернорезец Храбър ще може да работи заедно с община Варна да разрешаване на тези проблеми, тъй като университета може да бъде един много важен фактор в показване и решаване на проблемите в града. Много често в това, което споменава професор Гейл, са центрирани именно автомобилите, автомобилното движение. Във Варна в момента се разработва така план за ускореното използване на електромобили, изграждането на станции за зареждане. Това възможна алтернатива ли е? Electric cars are better than gasoline cars, but there's only one thing better than slow cars, that's no cars. That is to reduce as much as possible and reduce the speed. In Moscow they made much more narrow lanes for the cars, that means they're going slower. And then there are more room for the sidewalk and the bicycle lanes. In Moscow they have introduced many bicycle lanes, which could also be introduced here, because you have a good climate, not today, but the rest of the year. Especially it's today. A very good climate for bicycling. In Copenhagen, 41% of everybody going to work is going on bicycle. Да, разбира се, електрическите коли са много по-добър избор от всички други дизелови или бензинови коли, но въпреки това колата е кола. Така че най-доброто решение, отново пример с Москва, например, те са направили лентите за движение за коли по-тесни, което ги принуждава да карат по-бавно. Това е позволило да се разширят пешеходните тротуари от двете страни, също така да се добавят и ленти за движение на велосипедисти. По този начин градът е станал много по-приветлив и много по-добър за живеене. Отново пример с Копенхаген, разбира се, родния град на професор Гел, че там 42% от хората отиват на работа с велосипеди. Само с няколко думи, тъй като вървим към края на разговора. Архитектът Ковачев, професор Ковачев, какви са основните проблеми за нашия град, които виждате вие в развитието на градската среда? Това, което може да бъде полезен в Варненския свободен университет и нашите студенти и тяхната креативност е, Варна има изключително голямо богатство на обекти на културното наследство, които се нуждаят от много сериозна намеса. Нашата школа във Варненския университет е на много високо ниво. Студентите ни печелят национални и международни конкурси и ние можем да разработим в идейна фаза много проекти за реновация на обекти на културното наследство. Можем да разработим и разработваме проекти. Община Варна се надявам да подаде ръка и да ги реализира за паркови територии. Наистина Варна е зелен град и можем да решим и тези въпроси. Верно е, друг въпрос, по който работим, е транспортно-комуникационната система. Варна има много пешеходни подлези, които се нуждаят от сериозна намеса. Професор Гел застъпва идеята за човека на ниво на терена, но все едно не можем да минем и без пешеходни подлези на места, където не можем да вкараме движението под земята. Нека тези подлези не бъдат просто ни чисто транспортни съоръжения, а едни важни обекти, които да привличат хората. И ние с студентската мисъл, с тяхната креативност, нашата помощ на
преподаватели, можем да покажем идеи, бих казал, нестандартни, свежи, които община Варна да ги реализира. Професор Гел ще бъде наш патрон и за напред. Професор Гел, вашата диагноза за Варна. I see great possibilities and I think that 5 years from now it will be much better and 10 years even more better. And it will develop into a very nice destination where people from around the world will come here because it has a reputation of being a very nice city. It has the potential. Аз виждам голям потенциал в град Варна и смятам, че след 5 години тя ще бъде един по-добър град, а след още 10 още по-добър град. Благодаря ви много за гостуването. За мен беше удоволствие. Желая ви успешни проекти. Благодаря. Тук в нашия град.